чичи фал пич. Аз съм пас, не мерси. В студиото на Радио Добруджа отново имаме разговор с Стефан Иванов, състезател на волейболен клуб Добруджа 07, но отново поводът е песен негова, трета поред. Заглавието е Много поздрави, която от вчера вече е факт и неговите фенове могат да я видят. Първо да разкажеш защо избра точно датата 1 май. Така стекоха обстоятелствата с продуцирането на самия проект. Заснех клип към него, който е първи по-професионално заснет клип. Просто с... така съвпаднаха нещата и реших, че е на много приятна дата, нали, велик ден за премиерата и за това 1 май. Няма нещо по-специално или, нали, нещо такова, просто така прецених. Това е първата песен след спечелването на шампионската титла, но по никакъв начин в клипа не загатваш за това. Умишлено ли е? Не умишлено, просто песента е направена преди шампионската титла. Единствено клипа е снима след това. Нали, защото то процеса на работа става малко по-бавно. Не е днеска правя песен, утре излиза и така нататък. И затова, но мисля да направя и нещо свързано с шампионската титла на отбора, защото е наистина голям успех. Както за мен, така за целия отбор, за целия град. И сме много щастливи за това. Да споменем малко за самата песен. Отново твой текст, работиш обаче отново с твоя приятел Наско Колев. Да, значи текстът е мой, инструментала този път го е правил също един мой много добър приятел, с когото работим също, но това е първият ни съвместен проект, който могат да чуят хората. Казва се Ростислав, много поздрави му пращаме на него. Значи инструментала е негов, микса и мастеринга са на Наско, текстът си е мой. Музиката също е моя. Добре, идеята за клипа твоя, предполагам? Ами да, идеята за клипа е моя. Той също ми даде някакви идеи и насоки. Заснехме го изцяло във Варна с едни кадри, които, нали, са такива по-специални, с светлини, но това виждате в клипа. Трета песен обаче все още странно, че за хип-хоп песен не се появяват момичета. Защо? Това е първи клип, нали? Има време да се появяват и момичета и всичко останало. Това е, зависи от концепцията просто. В случая такава е концепцията, че няма момичета. Спомена преди това, че обмисляш в следващия проект да вкараш кадри, нещо свързано с шампионската титла. Означава ли, че и самият текст на песента ще бъде свързан с волейбола? Ами да, аз мисля да направя нещо целенасочено, свързано с шампионската титла, но не съм решил още как ще направя всичко. Затова за сега е само идея. Идея, която предстои да се развие. За момента песента може да бъде видяна в YouTube. Какви са другите варианти, които мислиш за промотиране на парчето? Нямам разговори с телевизии, които да такова, но все още мисля, че е рано за тези работи. Ще видя как мога да промотирам. За сега разчитам на интернет само. По-нататък ще видим вече. Може би след като видят качествения продукт, сами ще те потърсят. Ами надявам се така, наистина надявам се и да прогресирам както и с качеството на продукта, така и с самите песни. Да настават по-добри, но мисля, че и в тази насока работя добре. Може да се каже, че сте във ваканция. Това означава ли, че ще имаш повече време за да твориш? Да, със сигурност ще обърна повече време на музиката, ще имам повече време да правя песни, проекти. Така или иначе лятото ще съм се във Варна. Предполагам, че ще ми е доста по-лесно отколкото сега, защото сега през сезона нямаше как. Нали, аз се прибирам до Варна за по 1-2 дена най-много през седмица и няма как всичкото ми време да отива за музика. Нали? И така. Затова и забавям нещата. В смисъл, затова се забавиха проектите. Нали, те последните две песни, които пуснах, бяха преди 4 месеца. И това е единствената причина. Иначе правя нещата колкото мога по-бързо. Ами успехи, с нетърпение очакваме следващия сингъл. Много благодаря.